мой, като пророци над народите. Алелуя! И ние за това, Господи Боже мой, Ти благодарим и Ти издигаме и Те величаеме и Ти отдаваме цялата слава, почет и хвала, която може да получиш от нас, Господи Боже мой. Предаваме сърцата си в Тебе. Предаваме, Господи Боже мой, всичко, което притежаваме в Твоите ръце, понеже знаем, Господи, че няма по-голяма сигурност от това да предаваме всичко в Тебе. От Тебе, Господи Боже мой. Понеже Словото казва, че всичко е от Тебе, всичко е чрез Тебе и всичко е за Тебе, Господи Боже мой. И ако вярваш, кажи амин, амин и амин. Алелуя. Казвам, добре сте дошли на всички. Може да намалим малко моя микрофон само. Добре сте дошли в Божия дом. Според Библията най-доброто място за човека е Божия дом. Амин. Искате ли да ви кажа нещо? Всички ние съставляваме тялото Христово, една църква. Но това е, когато се събираме заедно, Божия дом. Амин? Амин. Така че ние всички не сме в момента някъде, където би искала плътта ни, но ние сме там, където иска да бъде духът ни. Понеже ние не сме нито плът, ние не сме нито душа, ние не сме чувства, ние не сме емоция. Ние сме дух. Разбирате ли? Аз съм дух, имам душа и живея в тяло. Така че ти не си пръст, ти не си тяло, ти не си душа, ти си дух. Всеки един от нас е дух. Затова Давид казва, заповядвам на душата си да хвали Бога. Затова казва на друго място, представете телата си като жертва жива, свята пред Господа. Но ние, нашата личност е дух. И там, където казва Библията, сме водени от Святия Дух, нашия дух, къде следва Святия Дух, там е свобода. Онези са Божиите синове и дъщери на Бога. Амин? И аз съм толкова щастлив и радостен да видя отново някои лица в Божия дом. Това е прекрасно. Това означава, че все още има надежда за тебе. Който не си дошъл дълго време, но отново си тук днеска. Това означава, че Бог не е свършил с тебе. Божите планове не са остаряли, не са отминали, не са заминали, но те са все още активни за тебе. И докато диша човека, има надежда за спасение и за благословение на думата. Амин? Вчера или онзи ден имах един разговор с кого беше в една група с едни пастори и си говориме, че ние сме лидери, пастири, християни, а пък имаме много повече атаки, отколкото един светски човек. И аз им казах така едно откровение, нали, което бях чул от един мъдър човек преди, може би 10 години, и той беше казал следното. Един човек, докато е жив, винаги ще има проблеми. Това означава, че той живее. Това означава, че той е жив. Проблемите свършват, когато човек умре. Истински. Когато плътта му, духа му умира. Тогава няма надежда за него. И казах още така. Когато човекът е в болницата, нали, има кардиограма. Кардиограмата върви нагоре, надолу, нагоре, надолу, което означава, че човекът, щом е дори в болнично легло, щом кардиограмата върви нагоре и надолу, това означава, че този човек е жив и има надежда за него. Но когато чертата се изправи, какво става? Няма вече надежда за него. Стане ли чертата ти права, няма да имаш проблеми. Ама ти вече не съществуваш. Така че апостол Яков казва, радвайте се, когато преминавате през разни изпитания във вашия живот, понеже това произвежда твърдост и вяра във вас. Когато един човек преминава през проблеми, той става по-здрав във вярата си, става по-уверен, става по-надежден, става по-зрял. Нали? Израсва. Вече не си малолетен, а пълнолетен. Амин? Така че имам едно слово, което съм изследвал през цялата седмица, даже още от миналата седмица. И в духа усетих, че днес е времето да го говорим. Ако следите много добре или ако си пишете, не знам или ако отворите телефоните, таблети си да следите, темата ще бъде толкова интересна, че ако изпуснем само един стих, само една-две думи, може да изпускаме моментът, в който може да го приложим в живота си. Понеже нито една запетайка, нито една точка няма да преминат от Словото. И може би някой от вас търси отговор от месеци, седмици, години и точно когато аз ще го кажа това нещо за тебе,
ти може да не си чул, да си гледал, да си гушнал детето и да си изпуснал отговора, който търсиш. Понеже всеки един от нас, който идва на църква, той търси нещо. Амин? Никой не идва просто така от кеф, да се видим, че не се видяхме. Ние се виждаме почти всеки ден, със всеки един от вас, но ние идваме, защото вярваме в Бога и сме в очакване от Бога. Амин? Ще чета от 4-та книга на Царете, от 5 глава. Там се говори за един мъж, който не е вярващ, обаче Бог има благодат за него. И историята се оприличава и се взима за нас в това актуално време. Амин? 4 Царе, 5 глава, Стария Завет. Така че тези, които не пишат, не четат, ще чета бавно, внимателно и вярвам, че Бог ще ви даде дух на мъдрост и откровения, за да разберете. Ще чета няколко стиха, малко бая, с цел, за да влезем в контекста на Библията и след това ще продължим с Господна вечеря, с почерка за малкия и с молитви за всеки един, с хваление и така нататък. Така че затегнете коланите, бъдете в очакване с вяра. Амин? Амин. Така. 5 глава, 1 стих казва така. А Наеман, военачалникът на сирийския цар, беше голям човек пред господаря си и много почитан, защото чрез него Господ бе дал избавление на Сирия, т.е. на цяла държава. И той беше силен и храбър мъж, но прокажен. Обърнете думата, внимание на думата прокажен, защото ще говорим върху тази дума. Той беше силен, той беше висок, той беше подчинен дясната ръка на царя, но беше прокажен. Според Библията, проказата по това време нямаше изцеление. Нямаше изцеление и хората, които бяха прокажени, те бяха болни и дори нямаха право да влизат в Божията църква. Трябваше да стоят някъде извън портите на църквата, извън на портите на стана, извън града. Той беше силен, храбър, но прокажен. Асирийците бяха излезнали на чети и бяха пленили от Израелевата земя едно малко момиче и то слугуваше на Ноемиевата жена, т.е. на жената на този силен мъж. И рече това момиче на господарката си: О, да би отишъл господарят ми при пророка, който е в Самария, той би го излекувал от проказата му. 4 стих. Тогава Наеман отиде и съобщи на своя цар, на своя господар, казвайки: така и така казва това момиче, което е от Израилевата земя. И сега няма да чета по-надолу, защото ще стане много дълго. Просто ще ви го преразказвам набързо. Няколко стига са. Този човек отива, който беше с проказа при своя господар, при царя на Сирия, и казва: в Израел има някой си Божий човек, който уж изцелява болестите. И вижте сега първата грешка на неговия цар, на неговия господар. Той взима писмо и праща до господаря на Израилевата земя, на Израилевата държава. Вместо да отидат и да търсят Божия човек, те отиват директно при кмета в днешно време или при някой си голям важен човек. Това е първата грешка, която правят много хора в днешно време, в 21 век. Всеки път, когато някой има нужда от Бога, някой има нужда от изцеление, някой има нужда от спасение, от свобода, от лекота, от мир, те не отиват в църквата при Божия пророк или при Божия човек, търсят на първо място високите известни места или, например, може да го приличаваме така. Добро ли е нещо да ходи човек на преглед, на лекар, на болница? Много е добро. Ама вижте сега, аз познавам едни реални случаи, които за съжаление са факт. Днеска сме, например, събота. Понеделник ще отваря лекаря, аз ще отивам понеделник да си правя някакво изследване, лекаря да ме прегледа. Да, ама ти прескачаш съботата, неделята. Отивай на църква, например. Нека Божия човек да се моли за тебе. Ти пак се ходи понеделник на лекаря, ти пак се преглеждай,
Но знаеш ли колко случаи има в този свят, в които в неделя човек е бил изцелен, отива отново на контролен преглед на следващия ден и му няма нищо. Нашата грешка на човечеството в днешно време е, че се доверяваме повече на хората, отколкото на Бога. Например, когато има един човек, който има дар на изцеление, нали, като известни личности от България, слава на Бога за тях. Бог ги употребява. Но, вижте, те правят, например, реклама, че даденият Божий човек ще дойде след 6 месеца в еди кой си град. Този човек не отива при пастора да се моли през тези 6 месеца. Чака специално този ден, уповава на човека. И затова, когато отиваме при такива хора, няма резултат. Защото ние прескачаме авторитета на Господа. Бог е поставил във всеки един град, във всеки един квартал духът си в човека. В тебе може да има Святи Дух. Ти можеш да се молиш за някого и Бог да го изцелява. Всеки един от нас е специфично отделен, запазен от Господа. Всеки един от нас може да се моли. Проблемът не е в това, че човекът няма дарбата. Проблемът е в човека, че няма достатъчно вяра. Винаги Исус, когато изцеляваше някого в Новия Завет, Той не е казал: ти си много смирен и сега Бог ти изцелява. Знаете ли какво казваше Исус на хората, когато ги изцелява? Твоята вяра ти изцели. Когато не се получава от първия или от втория път, проблемът не е в Бога. Понякога проблемът дори не е в тебе, защото ти си направил крачка на вяра. Проблемът е там, че още не ти е дошло времето. Всеки един от нас е предопределен за велики и тайни неща от Господа. Да успява, да прави бизнес, да работи, да ходи на църква, да стане проповедник, да стане хвалител, да стане слуга в Божия дом или да направи нещо, да прогресира нещо в този свят. Но проблемът е там, че ние много често прескачаме времето си. Бог ти е казал, например, на 1 октомври 2025 година ще те благословя. Ако ти го е казал това, амин, ти се опитваш и се мъчиш през целия месец септември, не се получава и се отказваш от Господа. Да, но Господ ти е казал, например, 1 октомври. Разбирате ли? Много често ние прескачаме сезоните и времената и пророчествата на Господа, които са определени за живота ни. Много бързаме, много прескачаме. И другият проблем е пък, че понякога изпускаме сезона. Цяла година дойдох на църква, точно в този ден не съм дошъл. И точно в този ден Бог искаше да те изцели. Ти го изпусна сезона. Какво да направим в този случай? Трябва да бъдем винаги готови, будни и трезвени за Божието дело. Понеже Бог казва: не знаете кога ще дойде един крадец в домът ви, когато дойде да ви краде. Той няма да дойде през деня, няма да дойде костюми да ти каже: ей, сега да дойда да те открадна. Нали? Той ще дойде през нощта, когато ти спиш, тогава ти си най-неподготвен. Бог ще дойде като крадец в живота ти, за да се опита да те благослови, да те издигне, да те изцелява, да те освобождава, да ти даде онова, от което имаш нужда. Но ти прескачаш авторитет, изпускаш сезони или прескачаш сезони. Затова, че моят апел към всеки един: бъди трезен, бъди буден, бъди силен, бъди смел. И вижте, когато писмото на сирийския цар пристигна при царя на Израел, знаете ли той какво казва в следващите стихове? Аз Бог ли съм, виката, да изцелявам? Вижте, вика, той ми праща писмо и ми казва: изцели моя човек. Това е, вика, повод да се скараме и да направим война. Израел срещу Сирия. Обърнете внимание, още през коя година Израел и Сирия са врагове. В днешно време между кого са войните? Израел, Сирия, Газа продължават 3, 4, 5 хиляди години. И си раздра дрехите този израелски цар и казва: аз как да го изцелявам, аз да не съм Бог? И тогава Божия човек чува. И нека да видим как историята продължава още няколко стиха. Четеме от 9 стих. И казва така: тогава Нееман, този прокажения, дойде с конете си и колесниците си и застана пред вратата на Елисеевата къща. Елисей е Божия пророк. Няма значение. Той го извика, Божия човек като чу, той го извика и той взе колесниците си и пристигна при Елисей. И Елисей прати до него пратеник да каже:
Иди, окъпи се, чуйте, това са ключови думи сега тук. Иди, окъпи се 7 пъти в Йордан и ще ти се възстанови тялото и ще бъдеш чист. Амин? Но Наеман, вижте сега тук, се разгневи и си отиде, като каза: ето аз мислех, че непременно ще излезе при мене, ще застане, ще призове името на Господа своя Бог, ще помаха с ръката си над мястото и така ще излекува проказата ми. Не са ли Авана и Фарфар, реките на Дамаск, по-добри от всичките им води в Израел? Не може ли да се окъпя в тях и да се очистя? Затова той се обърна и си отиде разгневен. Но слугата му се приближиха при него, слугите му и му говореха, като казваха: татко мой, вижте, те го наричаха татко, ако пророкът ти беше заповядал нещо голямо, не щеше ли да го сториш? А колко повече, когато ти казва: окъпи се и бъди чист. И последен стих: тогава той слезе и се потопи 7 пъти в Йордан, според словото на Божия човек. И тялото му се възстанови като тяло на малко момченце и той се очисти и заедно казваме амин. Не знам дали сте обърнали внимание на думите на този прокажен човек, но тук има много дълбоки истории. Сега, Библията описва този човек като богат, като известен. Амин? Като много силен, който се биеше. Обаче имаше болест, имаше проказа. И когато той отиде при Божия човек, обърнете внимание, Божия човек му казва: отиди в река Йордан, потопи се 7 пъти и ти ще бъдеш изцелен. А той казва: нашите води в Сирия не са ли много по-добри? Знаете ли какво означава това? Той го изпрати нарочно в една малка бедна река, която може би беше мръсна по това време, защото там и учениците по-късно и много други хора са взели водно кръщение. А той каза: не може ли да отида в една река, където е богата, където е красива? То е с две думи, в нещо време оприличено. Бог ти казва: отиди в църква, в Корвеля, Благодат Кьон, там има помазание и се потопи там в помазанието на Господа и Бог ще ти изцели. А той казва: в Дизелдорф, в Франкфурт, в Берлин, няма ли много по-големи църкви? Няма ли по-голямо помазание? Няма ли по-известни пастори там отива? Защо да идва в тази малка бедна църква? Ето това е откровението на това нещо. Той имаше гордост в себе си. Той си мислеше, че понеже е много богат, много силен, по-силен ще бъде и от той. Той не желаеше. Тръгна си, разсърди се, разгневи се, казва Библията, и той се обърна по пътя си. И тогава дойдоха неговите слуги и му казаха: татко мой, вижте каква почет към един човек, който дори не е цар. Той беше дясната ръка на царя. И му казва: татко мой, ако беше Божия човек ти казал: направи еди какво си, много по-големи неща, ти щеше да ги направиш, свързани с пари. Плаща изцеление, щеш да го плаща. Дай онова, убий този, направи еди какво си, ти еди къде си, ти щеше да го направиш. Но той ти казва: просто отиди в тази река, потопи се. Днеска святието ти казва: братко, сестро, неделя 2,5 бъди в църквата, бъди верен, бъди верен на Божия човек, бъди верен на мене. Стой там и аз ще те помажа, аз ще те изцеля и ще направя месата ти да бъдат като на младо момченце, казва Библията. А ти си казваш: не, там има 40-50 човека, аз ще отида в Берлин, там има 1000 човека църква. Това, че някоя църква има повече хора, не означава автоматично, че тя веднага е по-помазана, че тя веднага там обитава Бог. Някои пастори чуят да казват следното, и това е вярно. Когато има една много голяма тълпа, 200, 300, 500 човека в някоя църква, там има много компромис. Така съм чул и може би има нещо вярно в това нещо. Обичат хората да отидат там, където им гаделичка душите. Обичат там да отидат, където говорят слово според тяхните страсти. Ако някой краде и пастора, за да те задържи в църквата, ще каже: няма проблеми, продължава да си крадеш, Бог е добър. И аз ще отида в такава църква. Ако някой прелюбодейства, няма нищо, Бог е добър. И този човек ще продължава да ходи в тази църква. Ако някой е откраднал нещо или направил каквото и да е,
И пасторът ти каже, проповедника, няма нищо, Бог е добър, Бог ще те докосне. И те хората ще продължават да си ходят в тази църква. Ще каже на приятеля си, който краде с него, ще каже на фамилията си и църквата, като гледаш, е напълнена. Но отиди в така църква, където ти казват, че благодата не ти дава право да вършиш грях. Отиди в така църква, където ти казват, че ако продължаваш да крадеш и ако не се покаеш скоро, ето Бог ще дойде според Откровение 3 глава и ще ти отнеме това, което имаш. Да видим дали ще продължиш да ходиш в такава църква. Или отиди в църква, където ще ти каже, братко, Бог идва много скоро. Сестра ми, покайте се, защото Бог идва много скоро и нямаш време за компромис. Понеже компромисът води до грях, а грехът ражда смърт. Да не бъде. Но знаете ли, аз до сега съм им прочил историята, сега влизаме в проповедта си, така че проповедта ми се казва пътят към изцелението ти. Амин. И виждаме откровението в историята, че имаше един голям човек с неизлечима болест. Този Нееман беше велик, непокажен. Така и човекът може да се да си мисли, че е почетен и властен дори повече от Бога. Но вижте апостол Павел какво казва. В Римляни 3 на 23 стих. Понеже всички се грешиха и не заслужават да се прославят от Бога, но Бог, въпреки своята огромна благодат, изцелява човека. Вижте, Павел казва, понеже всички се грешиха и никой не заслужава да се прослави, но заслужава смърт, казва апостол Павел. Този човек се е възгордял. Този човек не се подчини на Божия глас, на Божия човек, на неговия глас. И Бог, въпреки това, му даде шанс. Втори път той се обърна и отиде и се потопи в тази река. Реката в днешно време е символ на Святия Дух. Святия Дух е символ на църквата, понеже той обитава в църквата. Святия Дух е там, където ходи човека, защото той е вътре във вас. Само, че ние не трябва да водим Святия Дух, а трябва да се остави той да ни води. Понеже когато той води човека, човекът винаги ще бъде в победоносно шествие. Святия Дух никога няма да те води на места, където има глупост. На места, където има прелюбодейство. На места, където има убийства. На места, където има кражби. На места, където има подигравки, лигощини неща. Винаги Святия Дух ще те заведе на места, където има сериозност. Думата ти казва да бъде да, не. Святия Дух винаги ще те заведе на места, където си заобиколен с зелени пазбища. Винаги ще те заведе при реки, където са утешени, подготвени за тебе. Святия Дух винаги ще подготвя пред тебе трапеза в присъствието на твоите неприятели. Святия Дух винаги ще те благослови толкова много, че чашата ще ти прелива и ти, когато прелива твоите благословено тази чаша, ще наливаш в други чаши, ще наливаш в други хора. Амин. Святия Дух винаги ще направи така, че ще работиш по-малко, но ще вземеш по-голяма заплата. Ще печелиш по-малко заплата от някой си друг, но ще бъдеш по-щастлив от него. Амин. Понеже твоят живот е обляган на Святия Дух. И този човек по същия начин съгреши, наскърби Божия човек, обиди го и реши да си тръгне. И той съгреши според Библията, според закона той загреши. Бог няма право отново да го изцелява. Ако искаш, можеш да му каже, отиди си. Но понеже той се е разкаял за думите си, понеже неговите слуги го отвърнаха от пътя му, той дойде и каза, добре, ще пробвам. Какво ми пречи, нали? Какво ти пречи да дойдеш на църква? Какво ти пречи да се потапеш в присъствието на Святия Дух? Какво ти пречи да кажеш да на Исус и не на този свят? И вижте, стихът продължава така, всички се грешиха и никой не заслужава да се прослави, но заслужава смърт, но поради Божията благодат, твоето изцеление е на 100% направено. Всичко свърши там на кръста. Проблемът е, въпросът е днеска към тебе индивидуално, специфично към всеки един. Готов ли си да кажеш да на Исус? Готов ли си да кажеш, добре, Боже човече, ще направя това, което ти си казал. Амин? Амин. Алелуя.
И той се отвърна от пътя си, отиде, потопи се 7 пъти и Божия човек беше изпълнил своето обещание. И човекът на Сирия, дясната ръка на царя, беше изцелен. И той след това продължава историята, но ние няма да влезнем там. Отиде, изпрати пари, изпрати злато, изпрати богатства, за да се благодари на Божия човек. Но Божия човек каза: не сега. Още не е дошло времето. И неговия слуга после отива и ги взима и после става, влизаме в друга история. Но нека да продължим с откровението. Вижте какво казва тук откровението. Простата слава на Божия човек, простото слово на Божия човек. Елисей казва просто: окъпи се в Йордан. Вижте, има сила в езика на човека. Вижте, Библията не ни дава инструкции дали Елисей беше получил откровение в този момент от Бога. Но 100% знаем едно нещо, че когато Святия Дух е в даден човек, даден проповедник, тогава неговата дума на земята е Божията дума, която идва от небето. Остата. Всичко наред ли? Алелуя. Сигурно децата пречат на мялко да има всеки път, когато Святия Дух е в Божия човек, неговата дума на този Божий човек на земята е думата на Бога. И вижте, той каза с едно просто слово, едни прости думи: окъпи се в Йордан. Бог не изисква сложни дела от тебе. Бог не иска да направиш някакви духовни гимнастики. Бог не иска да жертваш цялата си заплата за църквата. Нали, ако искаш да го правиш, ако имаш водителство, окей, добре, защо, няма проблем. Но Бог не изисква такива неща от тебе. Бог не иска ти да дойдеш на църква, да сядаш 24 часа. Бог не иска да постиш всеки ден по 24/7. Бог не иска да се молиш по 24/7. Бог не иска да четеш Библията по 24/7. Библията казва, че за всичко си имаме време по това небе. Има си време кога да ходим на църква, има си време кога да четем Библията, има време кога да постим, има време кога да обичаме, кога да даваме, кога да се раздаваме. За всичко има време. Просто Бог казва с прости думи, чрез тебе, чрез Святия Дух: окъпи се в Йордан. Той не изисква големи дела от тебе. Той изисква едно нещо, което е много силно, а това е послушание на Неговото Слово. Няма по-голямо послушание, по-голяма сила в тебе от това да бъдеш смирен пред Божията благодат и да бъдеш послушен на Неговото Слово. Амин? Ако ти каже в неделя ще ходиш на църква, ще ходиш на църква. Ако ти каже, че ще започнеш тази нова работа в тази фирма, ще започнеш. Ако ти каже, ще си купиш тази кола, ще си купиш. Ако ти каже, няма днеска да излезеш, тогава не дей да излизаш, понеже той се опитва не да те наранява. Бог не иска да те убива. Бог се опитва да те предпазва през твоите трудности, защото той вижда там, където ти не виждаш. Ако ти си се запътил за някъде и има проблем, ще се случи нещо, има катастрофа и ти се отклоняваш от друг път и Бог ти е казал седи си вкъщи и Бог те е прекарал през дълга пустинен сезон, то не е защото Той иска да те накаже, Той иска да те предпазва. Той вижда. Нали ние се молим постоянно да бъде Твоята воля както на небето, така и на земята. Бог винаги се опитва да предпазва човека. Бог винаги се опитва да направи човека послушен. Така че какъв е апелът от тази история? Да бъдем послушни на Божието Слово. Вижте, първоначално този човек не искаше да бъде послушен на Божия човек, на Неговото Слово, на Неговия глас. Разсърди се. Знаеш ли колко хора по църквите се сърдят, се разгневяват, се обиждат, се нараняват? Писано е. Знаете ли колко хора идват на църква с едно очакване, но пасторът не можа да изпълни своето обещание, братът, сестрата нещо не обърна внимание на това, което другия от срещния човек беше дошъл, и има разгневяване, има сърдене и се обръщат и се отиват и изпускат своя сезон. И това, което говоря, не е просто мои думи, не са просто мои думи, това са думи от Божието Слово. Понеже ако този човек не се беше осъзнал, той щеше да се тръгне, понеже се обърна.
И нямаше да се потапя в реката Йордан и нямаше да бъде изцелен. Но проказата щеше да го унищожава до край. Понеже аз съм прочел доста за тези прокази и тя беше неизлечима по това време и тя беше проказа по цялото тяло, рани, пъпки, които покриват лицето ти, очите ти и докато умреш. Разбирате ли? В днешно време не знам дали има проказа, не съм изследвал, но дано да няма в името на Исус. Тя е разрушена тази болест и повече не съществува в живота на християните. Проказа на по-просто прокълнат. Прокълнат или... Да. Проказа означава прокълнат. Петнатиз, не знам. Ще изследвам тази болест, но да не бъде да имаме ние християни или никога в името на Исус. Така че виждаме в историята, че той се осъзнава. Това не ви ли спомня някъде за друга история? Блудния син. Когато блудния син, млад и силен, отива при баща си и казва: чуйте, татко, ние сме двама братя, перефразирам, когато ти умреш, половината за него, половината за мен. Нали така? Той каза: да. Аз няма да чакам докато умреш, моя дял си го дай сега, аз ще отида да си живея на другаде. И според еврейската традиция, когато човек си иска наследството, преди бащата да е умрял, той го обявява в живота си за мъртъв. С две думи той казва: ти вече за мен не съществуваш, аз те обявявам още сега за мъртъв, дай ми това, което ми се полага, според традицията, закона, нали, на еврейските традиции по това време. Баща му от любов към него дава му половината от имота си. Този човек отива, Библията не ни казва колко години, казина, машини, пуфове, всичко, нали, всичко. И остава без пуп на грош. Милиони, милиарди, не знам, много пари. И накрая отива, беден, просек, никой не го иска на работа, захваща се да работи в един свинарник. А по еврейския закон, свината беше най-долнопробното и мръсно демонично животно. И до ден днешен е така. В Израел свинята е най-мръсно, те не ядат свинско. И отиде там да чисти мръсотиите на свинята. И ядеше остатъците от трохите на свинята, се хранеше. И тогава той се осъзна, Святия Дух дойде върху него. Вижте каква е Божията благодат. Вижте какво е изцеление от Бога. И той каза така: при баща ми има стотици наемници, които ядат в изобилие. А аз тук се мъча. По-добре да отида при баща ми, да му се извинявам и да ме наеме на работа. Ще ям много повече, ще живея един от наемниците му. Но той, когато се върна, казаха на баща му и той го видя още отдалече, че идва, и той не го взе като работник. Той го облече с мантия, даде му пръстен на принц и каза: този мой син беше изгубен, до сега е намерен. И го направи отново наследник с другия брат. И другия брат започна да завижда. Но това е друга история. И вижте, това е да се осъзнаваш. Пътят към изцелението не е просто: разсърдих се, повече няма да идвам на църква, няма да чета тази Библия. Абе, кой си ти от вчера си на Божия, да ми ще ми каже? Не. Бог не работи така, хора. Бог иска сериозност. Бог иска търпение. Бог иска смирение. Пътят към изцелението започва от пътят надолу и отива към пътят нагоре. Амин? Много пъти съм го казал и пак ще го кажа. Преди Йосиф да стане след фараона в Египет, той отиде в рова, той беше в дупката, той беше продаден, той беше бит, плют и подиграван. И тогава стана фараон. Пътят нагоре започва от пътят надолу. Амин? Исус Христос преди да се възнесе на небето и да седне отдясно на Бога, той беше къде? В ада, в рова, в земята. Така че, ако ти си в момента на път надолу, кажи: Господ ме дърпа като една стрела. Надолу, когато ще те пусне, ще бъдеш към пътят на изцелението, към пътят на благословението. Така че кажи на дявола: да, в момента може би нямам работа, но Бог има работа за мен. Да, в момента се търся квартира, Бог вече ми подготви на хубавата квартира. Може би в момента преминавам през долината на мрачната сянка, няма проблем. Бог има изходен път за мен. Амин? Понеже когато Бог каже да, дяволът не може да каже не. Преди да си ходя за България, бях разказал тук една история
Но много хора от вас са липсвали, така че пак ще я кажа сега, защото пасва с темата ни. Когато една жена, не ще я скъсявам, когато една жена беше направила едно интервю по радиото, колко от вас бяха тук, когато разказах тази история? Почти никой, нали? Не знам. Кога това беше? Преди да си говорим за България. Последната служба. Ние сме последни бяхме. Ето сега пак ще я разкажа, защото пасва с темата. Една жена, която е самотна майка, няма какво да яде. И прави по радиото едно съобщение и казва така: аз съм християнка, самотна майка, нямам какво да ям и да пия. Но вярвам, че Бог ще чуе чрез това радио гласът ми, молитвата ми. И ще изпрати някого да ме благослови. И тогава един богат човек седи в бюрото си и казва: сега виж какво ще прави тази жена. Нейният фалшив Бог. Аз съм дявола, вика. Дявола команда света. Казва на секретарката си: пълни, вика, цял камион. Вижте, така пише в историята. Цял камион с ядене, с пиене, за децата, за цял месец. И като ги предадеш тези продукти, кажи, че не Бог, а дявола. И кажи, Бог не съществува. Да знае, че дявола в момента те храни. И стана така и дойде секретарката, дава и храната, дай продуктите и казва: това е от моя шеф, от моя бос. Искам да ти кажа, че дявола те храни в момента и че Бог не съществува. Твоя Бог е мъртъв, не съществува, няма такъв. Исус, измислица. И тя отговори следното. Това е много силно. Когато Бог заповядва, дори дявол ще дойде да ми послужи. И в радиото много хора идват. Това е много силно, хора. Дяволът се подиграе и ти казва: ти си болен. Бог казва: ще ти изцеля, имай търпение. Бог, ако ти даде нещо много силно, което искаш в момента, и ти го получиш, ти ще се възползваш от Бога. Ще кажеш, че Той е магиосник, ще кажеш, че Той е мейкбокс, може да се подиграваш с Него, но апостол Павел казва: не се лъжете един на друг, Бог не е за подиграване. Бог е истински, Бог е сериозен и Бог чака правилния сезон в живота ти и чака правилния момент в живота ти. Моли се и никога не си губи надеждата. Този човек от Сирия с коне дойде чак до Израел, до Божия човек и накрая за малко да си спуска живота, да си спуска изцелението. Много хора искат да тръгнат неделя за църква и ми казват, и ми пишат, и ми звънят: брат, скарахме се с жена ми, имаше катастрофа и се върнахме, пак детето такава, пак онова, пак, много хора. И това е целта на дявола. Винаги, когато ще дойде време за църква, ще имаш нещо, с което да ти пречи. И да си кажеш: айде другата седмица ще ходя. Ама точно в тази седмица Бог е казал: ако дойдеш, какво имам за тебе? До човешко ухо не е достигнало, до човешко око не е достигнало това, което има Бог за нас, за всички нас. Аз вярвам много силно, че църквата ще се напълни толкова много, че ще вземем друга зала, че ще се разширим, че ще имаме много проповедници, дякони и много други хвалители и ще достигнем целия град и други градове и села. Това е едва началото. Бог казва: бъди верен на това, което имаш. Нашата цел не е да имаме 1000 човека, но Бог ни го дава и ни го предоставя. И ние казваме: да, и амин на твоето обещание, Господи. И има още едно откровение в тази история, за да не съм много дълъг. Вижте, смирението води до изцеление. Си записах. Кажи: смирението, защото когато го кажем с вяра, това става животен. Смирението води до изцеление. Вижте, Нееман трябваше да сломи гордостта си и да се потопи в Йордан, когато се смири. Получи чудо, изцеление и ново начало. Колко от вас вярвате, че ние живеем в ново начало? Старото премина, казва апостол Павел, и ето дойде новото в живота. Този човек беше от Сирия. Не познаваше истинския Бог Яхве, не познаваше силата на пророците, но след това, когато опитал силата на Бога, аз съм 100% сигурен, Библията не ни докладва много детално, но този човек разбра и позна, че има някъде Бог, който изцелява неизлечими болести.
Точно това иска Бог от нас. Да стартираме ново начало. Ама преди аз какъв съм бил? Мръсен, беден, болен, крадец, прокажен. Няма никакво значение. 2 Коринтияни 5:17. Всеки, който е в Христос, той е ново създание. Ти си ново създание. Този човек стана ново създание. Божият човек му каза, твоите меса ще се превърнат като на месо на младо момченце, т.е. на тинейджър. Библията го превежда момченце, но ние знаем, че има предвид като на млад мъж тинейджър, който тренира, като брата Сен, например. 6 пъти в седмицата ходи на фитнес. Амин, амин. Той е здрав. Ето такова тяло му даде Бог след изцелението. Амин? Така че ние сме ново създание. И вижте, 1 Петрово, 5-6 стих казва така. И тъй, смирете се под мощната ръка на Бога, за да ви възвиси и да ви благослови своевременно. Което означава, че когато ти се смиряваш, когато ти си с очакване, когато ти си с вяра, Бог своевременно ще те благослови и ще те възвиси. Което означава, че ти не знаеш времето, но ти чакаш с нетърпение. Утре, други ден, в неделя, в другата неделя. Своевременно. През време, когато ти не си очаквал, не си знал, но ти си бил готов, ти си бил в очакване, ти си бил смирен и с очакване. Какво казва Библията? Бог на смирените дава благодат, а на горделивите се противява. Може ли Бог да изтели противен човек, който се възгордява против Бога? Може. Ако иска, ама не иска. Той иска смирение. Така че смирявай се под Божията благодат. Смиряй се под Божията ръка. Бъди верен на Бога. Бъди верен на Бога и послушай, както във второто откровение казахме. Бог търси не велики дела от тебе да извършваш някакви духовни гимнастики. Той иска твоето послушание към Неговото Слово. Бъди верен на това. Апостол Павел, когато беше садил, докато пътуваше с коня си да предаде писмото там за арестуват християните, Бог дойде и му каза едно слово, една дума. И той каза, ето ме Господи, кой си ти? И веднага се промени. Той стана послушен. Авраам, когато беше извикан от Бога, той каза, ето ме Господи. Веднага стана, приема Словото, беше послушен. Амин? Всеки един от нас трябва да има послушание към Божието Слово, защото пътят към изцелението е смирението. Кажи смирение. Кажи, аз съм ново създание. Аз искам ново начало в тебе, Господи. Просто затворят си очите и аз ще се моля. Господи, ние ти благодарим. И знаем, Господи Боже мой, че пътят към изцелението е нашето смирение и вяра. И те молим, Господи, когато понякога се сърдим, разгневим, искаме да се обърнем назад, да си ходим, Ти да не ни изоставиш, Господи. Да не ни го считаш за грях, Господи. Но вместо това да ни простиш и да ни изцелиш. Да изцелиш телата ни. Да изцелиш духът ни. Да изцелиш семейството ни. Да изцелиш църквата ни, Господи. Да изцелиш служението ни, Господи. Да освободиш, Господи Боже мой, товарите, с които сме вързани, пороците, които ни пречат и ни мъчат, да паднат в името на Исус. Понеже Ти си добър. Твоето Слово е виделина за краката ми и Твоето помазание разчупва болести, струшава кости, Господи Боже мой. И ние Ти издигаме и Ти благодарим. И Ти отдаваме цялата слава, цялата почи и всичко, което заслужаваш. И Ти обещаваме, Господи, че ще Ти служим през всичките дни на живота ни, понеже Ти си Бог, Ти си Божия Син, който умря и възкръсна лично за мене и за моя дом. О, ако вярваш, кажи амин, отдай слава на Господа. В името на Исус, живей